U prilogu uz glavno jelo, bugarska plesna predstava Jeste li spremni? Шест години вече не съм треньор по художествена гимнастика. Занимавам се с постановката на спектакли, с организацията, с представянето пред публика. Първата ми специалност е хореография. Завършила съм Държавното хореографско училище в София. Специалност български народни танци, но обичам и съм изучавала и други танци. Сега продължавам да изучавам. Трудно е, разбира се, трудно е от спортната площадка да се премине на сцена. Така че на стари години ми се наложи да уча и продължавам да уча. Но пък замяна на това, младите хора, с които работя, са силно ентусиазирани от това, което правя. Какво правим в действителност? Искаме да запазим традицията, фолклора, песен, танц, музика, и то не само българската, а балканската. Защото мисля, че това е нещото, което ни обединява, което ни прави балканци. Едни народи или един балкански народ с изключителна енергия, с изключителен талант. И всичко това е нещо, за да се запази, трябва да се приеме от младите хора. В една обединена Европа ясно е, че културите на малките народи ще се изгубят. Или поне има такава тенденция. И с това всички ние, младите, с които работя, аз и хората, които ни помагат, така влагаме всичките си усилия, да можем да направим така, че да представяме, да дадем един нов живот на фолклора, на традициите, които имаме, които са прекрасни, разбира се. Ако може да се говори за някакъв универсален език, който няма нужда от думи, това е, разбира се, музиката и танца. Аз мисля, че всичко, което до сега сме правили, дори без тези дипляни, дори без да се прочете сюжета, навсякъде по света, където сме играли, това е и в Сингапур, в Япония, в Америка, Русия, Германия, Франция, сега занимавам. Навсякъде хората казват, че разбират всичко. Да кажем, имаме драматични спектакли, например Судба или Орисия, както се казва. Хората в залата плачеха, хората аплодираха, хората преживяваха, без да знаят точно каква е историята на България или на Балканите. Или в Готови ли сте? Хората не могат да разберат текстовете на рапа, но разбират конфликта между различните социални прослойки, разбират, че младите хора трябва да живеят заедно, трябва да имат общия старт, че не могат да бъдат разделени по социални признаци. Всичко това, разбира се, с езика на танца е абсолютно достъпно за всеки зрител. Аз работя като треньор, защото цял живот съм работила като треньор. И дори много често танцорите, момичетата ми казват, ама все пак ние не сме състезатели, ние сме танцори. Не се подготвяме за Олимпиада, подготвяме се за сцената. И аз казвам, за мен е все едно. Всяко излизане на сцената за нас би трябвало да бъде като една Олимпиада. И е така. Дали играем в едно малко село в България, дали играем в Париж или на Бродуей, аз смятам, че публиката е достойна и заслужава да види най-доброто. Съответно, трябва да се работи така, както се работи за Олимпиада.
За мен най-големия успех е, когато сцена и публика станат едно. Тези, които играят, да се чувстват част от публиката и публиката да се чувства част от танцорите, да станат едно, да има един обмен на енергия, да има едно внушение. И аз, разбира се, предпочитам да бъда на сцената, но когато съм в публиката сега, също преживявам и всеки път, когато излизам от залата, се чувствам някакси по-лека, по-радостна. Така казват всички хора, които гледат нашите спектакли.